Днес ще разгледаме 3 дивидендни ETF-а, които са много различни един от друг. Започваме с нещо може би малко неочаквано. По-високият дивиденд не винаги е по-добрия избор. И разбира се, бърз дисклеймър. Това е само за информация, не е финансов съвет. И така, ето ги и нашите трима играчи – VHOL, FUSD и JPI. Всеки с напълно различна стратегия. Първият е VHL, така нареченият глобален гигант. Той предлага супер широка диверсификация. Както виждате, силата му е в глобалния обхват. Няма една доминираща държава. VHLA е създаден за стабилност, с над 2000 акции и сравнително ниски разходи. Добре, следва FUSD или машината за растеж. Тук фокусът е изцяло върху растежа. Вижда се силна концентрация в САЩ, особено в технологичния сектор. Качествени компании. Това е доста по-концентриран ETF. Залага на компании, които реинвестират печалбите си. И стигаме до JPGI, паричния поток. Тук целта е една – максимален месечен доход. Това се постига с стратегия наречена Covered Call. Продават опции, за да генерират допълнителен кеш. Значи, имаме активно управление, месечни плащания, но и някои специфични компромиси. Добре, какво значи всичко това в реални пари? Да сметнем бързо. С високия дивиденд на JPA ще са нужни около 74 000 лева. При VHYL сумата вече скача на почти 280 000. А при FUSD с най-ниския дивиденд говорим за цели 400 000 лева. Обаче само дивидендът не разказва цялата история. Важна е общата възвръщаемост. И тук идва изненадата. За последните 5 години FUSD има най-висока обща възвръщаемост. Тоест фондът с най-нисък дивиденд всъщност е донесъл най-голям ръст на капитала. VHL е за проста глобална диверсификация. FUSD е за дългосрочен растеж, а JPGI е за максимален месечен кеш. Така че основният въпрос е доход сега или по-голям растеж в бъдеще.